Хора, аз съм Милян. Здравейте, пичове, аз съм Да Бос. И сега ще направим дъвка шок челендж. Покажи дъвката, ето пък е. Какво да... Ето е, чекай. И сега тук ще се киселиме. Дай да ти отворя, бе. Аз ще си отворя, бе. Я ми отвори. Сега гледайте как се отваря дъвка шок. Ники, къде си за... Искам да кажа, че това е много кисело. Ето я. И аз преди малко да... Бати киселото! Бати киселото това! Трябва да си взема на кола. Такова е още по-гадно. На кола, аз ти казвам. Това е гадно, бе! Беги, аз да се виждам. Така, хора, това беше първа част от нашите предизвикателства. Не, всъщност... Да, айде, това е първа част и във втората част... Във втората част с Иляна Рашев ще облизваме дърво. И това е първата част от предизвикателствата. Аз бях Да Бос. Тук беше Иляна Рашев. Чао!